Едно ключ. Здравейте хора, има изгубено коти. Кажи, кажи коя улица, коя... Не кай коя улича, бе, тапак. Не, тук може да... Сега ще го кача в YouTube, там някой да си го намери. И тук отгоре приводия, малко е. Като за атака е. Приготвено. И това е, който го иска да го намери. Ето го и котето. Сега чакай ето кота. Мак, не се развърш ми кадъра! Симо! Ма стига ми викаш така! Засне ли го вече, бе? Не. Един час имаш. Една минута съм пусна. И това за котето малко е...